В Добър ден с БНТ 2 е време за волейбол и по-специално за един исторически успех в този спорт. За първи път България има отбор в груповата фаза на Шампионската лига при жените. Подвига се твори отборът на Марица, след като в решаващия матч успя да надиграе като гост с златен гейм руския Енисей. Всичко за успеха, за целите в групите и за удоволствието да си сред 16-те най-добри отбори в Европа, ще разберем от треньора Иван Петков и състезателките Жана Тодорова, Виктория Григорова и Десислава Николова. Здравейте, заповядайте смело в студиото на Добър ден с БНТ 2. Така ли излизате добре на терена? Да. В бойна крачка излизате. Здравей! Честито, здравейте, както се казва, честито. Здравейте. Честито на вашите момичета. Здравейте. Наистина, здравейте, страхотно. Здравейте. Правилно се сетих аз, че не помня преди колко време, но точно тук, в точно това стои. През май. През май ли беше? Точно. Вие обещахте, не знам, май, че ти обеща. Да. Ти ли обеща? Той си спомням. Да. Той ли обеща? Той обеща, че ще направите това, което всъщност направихте. Обещано, спазено, страхотно е наистина. Какво означава? Какво означава това за женския ни волейбол? Еми, мисля, че означава, много означава една, първо за нас е една сбъдната мечта, а за волейбол означава, че все пак женският волейбол в България е жив. Женският волейбол. И ние го нарече историческа победа. Факт. Факт, че е историческа. Нямаме друг отбор. Какво ви предстои от тук нататък? Още повече борба. Още повече борба. Пожелавам ви наистина да се борите безотказно, така както се преборихте и наистина, за да стигнете до тази фаза. Успех, момичета! Благодаря. Заповядайте. Ние да си говорим. Струва ми се. Сега ще ми кажете дали е така, че май още не можете да си дадете ясна сметка какво се случи. Има ли нещо такова да осъзнаете този успех? Определено още очумяват емоциите след мача. Не мога да кажем, че всичко, което преживяхме там, е очумяло. Тъй като емоциите бяха много, всичко дойде изневиделица, особено след последния гейм. И никой още не мога да го осъзнае на 100%, но според мен тук до края на седмица всяка една ще даде сметка, че те първо има какво да се желая. Трудното те първо започва все пак. Да. Отговорността идва и с класирането. Какви ще бъдат целите в групите, господин Петков? Определено целите ще бъдат първо добра игра, свързана с победи. Вече докъде ще ни успеят така да ни стигнат силите и възможности, които имаме, ще покаже така времето и мачовете. Определено играем мач за мач. Това колкото и тривиално да звучи, за нас важи в пълна сила. Най-важен е мача, който ни предстои. Без значение на кой форум е той. Така че нека първо да дойде първия матч и като свърши последния, ще прецениме да къде сме стигнали. Ами обикновено това, което обещаете, се изпълнява, така че аз не смея вече и да питам. Може би ще оставим изненада и за зрителите какво ще се случи. Двата матча с Енисей бяха много инфарктни и за хората, които ги гледаха. Може би треньора най-добре може да ни опише това, което се случи. В първия водехте с 2-0, отстъпихте с 2-3, във втория обратното, спечелихте и златния гейм след това. Какво се случи в тези два матча? Как стигнахте до този успех? Ми, определено с много труд. Много труд и вяра в това, което искахме да направим. Вие сами казвате, че аз съм във вашето слово съм обещал, нали, до което сам по себе си, нали, аз не си спомням това, но определено ние вътре в отбора бяхме си поставили тази цел. Цел, която лично за мен беше много трудно осъществима, но реалистична, имайки предвид съперниците. А съперниците не ни бяха никак лесни, дори и отбора от Финландия. Аз определено бях и предумът, че съм го споделял, че бях много притеснен за този матч. Поради няколко причини. Отбора на Енисей не беше от нивото на екзешибаши, които бяха предната година, но силен отбор, който идва от квотата на руски отбор, с квотата на руското първенство. Значи отбор, който определено с много класни стезателки. Първият матч, наистина, ние започнахме много, много силно, много ударно, но в процеса на матча така се подведохме по тяхната игра, което беше... Просто не трябваше това да се случва, колкото и така да го бяхме коментирали с момичета. Ние трябваше да имаме повече търпимост в отделните елементи, особено в атака и да играем с по-непредизвикани грешки. Ние след средата на трети ген, така се подведохме по техния стил, който не може да ни донесе успех.
Това, което се случи в Русия, ние определено първите два гейма, които ги изиграхме, ние не сме играли слабо. Ние играхме наистина доста добре. Имаше така няколко важни ситуации, в които те получиха подаръци от съдиите. Колкото... така, не знам дали е приятно да се чува, но това е самата истина. Що ме истина, защо не се чува? След това нещата се някакси се обърнаха. Тук не коментирам, че се е случило някакъв късмет или някакво чудо, напротив. Ние бяхме подготвени, ние продължихме да играеме по същия начин, по който си бяхме който искахме да играеме. И този път ние ги вкарахме в стила, който ние търсихме и начин, по който ние търсихме да играеме срещу тях. Те изпаднаха в ситуация, в която трудно намираха решения, а ние продължихме да играеме по начина, по който искахме. Не се пречупихме това, което направихме първия матч. Аз мисля, че оттам дойде разковничето и оттам така се случиха нещата. Определен отбор, който... Този отбор беше по нашия вкус. Момичета, отвътре как се видя този успех? Много ми интересно всяка една от вас какви впечатления и спомени от това, което се случи при последната точка в Златния гейм и заобщо целия матч в Русия. Аз мисля, че никой нищо не си спомня. Имахме една голяма емоция, която отвътре идваше. Всички бяхме заедно. Вярвахме, че може да успеем и мисля, че нито една не си спомня какво се случва. И то не е само в последната точка, ами може би през целия гейм. Жана? Според мен във втория матч, също и първи два гейма, които губихме, както каза Драга, играхме добре и мисля, че победата дойде от това, че спазихме всички тактически указания по време на целия матч и също хъс и желанието и това, че не се предавахме, направихме едно чудо, може би. А колектива ли доведе до това чудо или някои решаващи моменти с индивидуални изпълнения или класи? Защото вие винаги сте били много сплотен отбор. Лично според мен колектива доведе до всичко това нещо, защото и в двата мача всяко едно от момичетата влезе, помогна там, когато трябваше. И не си свърши си работата и това е. Гледах статистиките след квалификационните кръгове. Всеки един от елементите, Марица, има състезателки в топ 10. И в блок, и в атака, и на сервис. Това важно ли е в един такъв момент? Доколко тази индивидуални статистики са важни в шампионската лига? Да, важно е, но тези индивидуални статистики са в самото начало. По-скоро важното е в края на турнира, къде ще бъдем като статистика. Но както и момичета така споделят, при нас не е важно индивидуалната изява, при нас е важен самия отбор. Както така се опитваме да го изповядаме и всички заедно да търсиме наистина силата на колектива и така да всеки един от нас има своето место и допринася малко или много за успехите. Това е, според мен, това е разковничето и наистина това е върху което се целиме основно. Наистина да е изграждането на един добър колектив и така да има тренировъчен процес и в мачовете да протичат в една хармония, която определено в трудните моменти ще ни бъде от полза. Питах ги тях за спомените. Много ме интересно. Ти спомниш ли си какво ти беше в главата в онзи момент, в който лежеше на земята след последната точка и се опитваха да те вдигнат? Не, в този момент не знам какво си спомням. Не си спомням какво точно ми е било в главата, но си спомням преди това, какво ми е било точно преди последната точка. Това определено не съм бил в някаква върхова еуфория или под напрежение. Да, определено съм бил под някаква емоция силна. Но тази емоция има всеки матч, в всяка една ситуация, дори в вчерашния матч, така че това е нормално. Един треньор, през неговата глава минават много мисли, много анализи, трябва да се вземат решения и то бързи, и трябва да бъдат правилни. И е нормално да бъдем в някой път в така по-деликатна ситуация. Предполагам, че дългото пътуване по никакъв начин не помрачи добрите емоции, които донесе това класиране. Очаквахте ли подобно посрещане в Пловдив обаче? Честно трябва да бъде... Не. Никой не очакваше нито, че се събрали толкова хора, нито, че ще ни посрещат по начина, по който ни посрещнаха.
Определено чувството беше много приятно. Имаше даже едно страхотно стихотворение, което беше написала една малка мърчанка. Чудесно. Помниш ли го да ни го кажеш? Не, не помня. Ние ще го намерим в кадрите. Трябваше, да. Наистина, това, което аз забелязвам, че носите на хората и на феновете на волейбол един толкова голям позитивизъм, който аз рядко виждам в колективен спорт у нас, подобно, да речем, посрещане еуфория. И хората наистина се радват и може би за това пълнят и залите, защото им носите много голяма радост с тези успехи. А малко са им останали радостите, които им идват, имам пред в другите, да речем, спортове и успехи. Надяваме се, наистина и за нас това е много важно, подкрепата на публиката, която играе на родна земя, е просто страхотно да чуеш как те подкрепят и ще се радваме и още повече хора да се запалят и да идват на нашите мачове. Няма да ги разочароваме. Сигурен съм, че това ще е така. Сега обаче идва и по-трудното, както си говорихме, трябва да съчетават и първенството, и шампионската лига. Сигурно ще се увеличи натоварването. Готови ли сте да се справите с това предизвикателство? Мисля, че сме готови. Определено не се случва за първи път да изпаднеме в такава ситуация. Но отбора мисля, че е подготвен и така нещата са планувани, нещата са така чисто като с щаба сме ги изчистили като идеи и начин по как ще протича самия тренировъчен процес, възстановяване. Мисля, че в това отношение няма да имаме проблеми. По-скоро проблемите ще бъдат чисто мотивационни в определени моменти, но това е риска, че се опитваме да се нагаждаме в движение, в ситуацията. Говоря чисто като мотивация и като възстановяване. Иначе като планиране, нещата са ясни. Направихте някои трансфери през това лято. Говорихме си миналия път и за нивото на шампионата. Според теб, къде от края на миналия сезон изпечелването на шампионата и купата до това класиране на шампионската лига успяхте да надградите най-много? То е трудно да се съпоставят двата отбора. Миналогодишния и тази годишния. Аз мисля, че миналото година имахме наистина добър отбор. Отбор, който така в мене постави приятни така спомени. Определено от тази година дойдоха няколко класни момичета. Една от тях е тук при вас, при нас. Момичета, които имат своята история, имат своите качества. А и тези момичета, които останаха от миналата година, те определено бяха много, така, много са надградили, тъй като във всяко едно отношение. И е въпрос на време, този отбор да започне да играе още по-силно. Аз вече няколко пъти така споделям пред вас, че сме така наистина далече, според мен далече. Не, че имаме още да изчистваме някои детайли, въобще сме далече от нивото, което има като потенциал. Нивото, което имат самите състезателки. Но си иска време. Ние реално започнахме, се събрахме целият отбор, даже и след втория, даже от 6 октомври. Това време ние сме изиграли, точно не спомням бройката на мачовете, но са над 10 мачове. И не сме имали възможността, кога и знае колко тренировки да проведеме. И идеите, които аз все още ги имам към тях, дори и те все още така не са наясно. И ни трябва време наистина да се сгубиме като отбор. Мисля, че колкото е възможно, все пак това време ще го имаме с оглед на това, че имаме един матч, който е преди нова година, 12 декември от груповата фаза. Следващите матчове са след нова година. Тук имаме такъв период, в който, вярно, ще има много матчове в Българското първенство. Ще трябва да изиграем и Купа България. Но мисля, че ще намерим така повече време да уточним и да шлифоваме доста елементи в нашата игра. Момчета, как ще намерите баланса между двата турнира, първенство, даже три, купа, шампионска лига и ще удържите ли мотивацията и на вътрешната сцена, както на международната?
Ще ни се наложи. Няма как обаче? Ми, то няма как да се съпоставят, може би, двата турнира, обаче за нас това е работа и ние трябва да го направим. Как? Вече всяка една от нас си преценява и дава всичко от себе си. Изиграхте отново турнира за Купа Пловдив през октомври. Дойдоха много класни съперници тук, там по-скоро в Пловдив. Успяхте ли, може би, успя ли той да помогне за подготовката и за тези големи мачове, които ви очакваха? Разбира се, всеки един мач, който ние изиграем, било то контролен или официален, ни помага и с едни класни съперници това е плюс. И мисля, че наистина ще проблема все повече качеството на нашата игра. А за умората, вие питахте за умората преди малко, мисля, че това с оглед на тези мачове, които ще играем в Шампионска лига, просто умората остава на заден план. Такива мачове рядко на мен за първи път ми се случва да игра в Шампионска лига. Нещо обаче ти се случи за втори път отново си най-добро лидер в света. Бронзов медал от световно първенство. Тази година като че ли няма накъде по-добре да се развие. Или има, може би. Как я оценяваш ти? С още повече победи има накъде по-добре, но тази година е най-добрата ми. И всичките неща, които ми се случват, са едни мои сбъднати мечти. И много се радвам и знам, че мога още да надграждам и ще продължавам. Добре, ами тогава да завършим така с едни ваши очаквания, освен за голямата еуфория, която предстои Шампионската лига. Как вие искате, какво е това, което вие искате да научите, да постигнете и какво ще е за вас едно добро представяне в групите? Ми, сигурно ставаме трибиони вече, като кажем, но всяка една от нашия сбъдната мечта продължи напред и нагоре. Колкото по-напред стигнем, толкова по-голям плюс за всяка една от нас. Както професионално, така и лично удовлетворение. Аз се надявам първо всички да сме здрави, да можем да дадем най-доброто от себе си, да имаме късмет и дано успеем да направим нещо голямо. На тези мачове не излизаме само за да играем с силни отбори, но излизаме за да се опитаме да ги победим. Е, това е най-важното. Да. Да го мислите и да го очаквате. Нищо не обещахме този път. Вижте, обещанията не казвам, че са лесни. Но по-добре и по-важното е, по-важното е ние и като клуб така да се изградиме. Да изградиме един клуб, който да всяка година да създава ситуация, която всяка година да участваме да сме сред тези 16 отбора, които са в груповата фаза на Шампионска лига. А това, което се случи в самата групова фаза, зависи от момент на селекция, зависи от късмет в жребия, зависи наистина от други така не толкова важни или по-скоро по-субективни фактори. Нашата работа, която трябва да я свършим като в чисто спортно-технически, ние се опитаме да я свършим. Не винаги най-добрия може би побеждава или не винаги най-добрия печели. Спорта си е и късмет. Като за първо участие, ако и аз искам да сме след първите два отбора, които ще ни дадат шанс да играем, да влезем по-напред в следващата фаза. Благодаря ви, че бяхте наши гости. Ще се видим отново с още по-големи успехи. Да си го кажем пак, защото все пак така се случва до момента, да си запазим традицията. Да, беше. Говорихме за Шампионската лига вече, за съперниците на Марица. Жребият е хвърлен, както е казано преди много години. Нека да видим сега кои са те. Българският шампион попадна в група С на най-авторитетния клубен турнир заедно с руския гранд Динамо Казан, полския Хемик Полице и сръбския Визора Рума. На церемонията в Москва името на пловдивския тим беше изтеглено от мегазвездата на световния волейбол Екатерина Гамова. Най-познатият от съперниците на Марица в груповата фаза е Динамо Казан, в който играе капитанът на женския национален отбор по волейбол Елица Василева. Първият двубой на тима е на 12, 13 или 14 декември, когато съставът на Иван Петков ще приеме именно руския гранд в Пловдивската зала Колодрума.
Имаме вече групата, която ще играем. Готвим се за нея, за интересни мачове, като домакини, като гости. И се надявам отбора на Марица да играе все по-добре, все по-успешно и да е все по-известен в Европа, както всъщност започна да става вече. Във втория си двубой от групата Марица отново ще бъде домакин, но този път на Визора Рума. Подобно на българския шампион, треньорът на сръбския тим Деян Десница залага предимно на местни състезателки. Едно от най-познатите имена в състава е това на 18-годишната Катерина Лазович, която има сребърен медал от Европейското първенство за жени под 18 години през 2015 година в Пловдив и Самоков. Добрите изяви на талантливата волейболистка тогава и донесоха и наградата за втори най-добър посрещач на турнира. Двубоят между Марица и Визора Рума ще бъде на 9, 10 или 11 януари следващата година. Мачовете на европейско ниво в Колодрума винаги са били интересни с много публика, която ни подкрепя, доставя удоволствие на нас. Надявам се и ние с игрите си на удоволствие за гледане на тях. В третия си матч съставът на Иван Петков ще гостува на полския Хемик Полице. Треньор на тима е 31-годишният Якоб Глушак. Тимът е абсолютен хегемон в полското първенство в последните години. От сезон 2013-2014 до миналия Хемик успя да спечели 4 от общо 6-те си шампионски титли. Три пъти триумфира с купата на страната и два пъти играл на суперкупата на Полша. Срещата в Азоти Арена, където тимът ще играе домакинските си мачове, ще бъде на 23, 24 или 25 януари. На 6, 7 или 8 февруари битката между двата тима ще се пренесе в Пловдивската зала Колодрума. Две седмици по-късно Марица ще пътува до Сърбия за визитата си на Визора Рума, а в последния си мач от група С на 27 февруари ще гостува на Динамо Казан. За следващата фаза на турнира ще се класират първите два тима в крайното подреждане. Едно е сигурно. Благодарение на своя тим, феновете на Марица ще имат уникалната възможност да гледат на живо волейбол от най-високо ниво. Групата е трудна, съперниците са добри, но Иван Петков и неговите момичета вече доказаха, че могат да се справят с много силни отбори в наглед на възможни ситуации и напълно заслужават мястото си в най-авторитетния европейски клубен турнир.